Изкуственият интелект е област в информационните технологии, която се занимава с създаването на програми и системи, способни да извършват задачи, изискващи интелектуални умения, които обикновено се свързват с човешкия разум, включва обработка на данни, учене от опит, решаване на проблеми и разпознаване на образи. Изкуственият интелект може да промени работните места, като автоматизира определени задачи, но също така може да създаде нови възможности за развитие на нови умения и професии. Ключът е адаптацията и обучението на хората за работа в сътрудничество с технологиите. Използването на изкуствен интелект може да увеличи ефективността и точността на рутинните задачи, но също така може да създаде нужда от нови умения като програмиране, обучение на модели и управление на AI системи. Важно е да се подчертае обучението и преквалификацията на работната сила, за да се справи с тези трансформации. По-широко приложение на изкуствения интелект, секторите на здравеопазване, финанси, производство и други могат да видят оптимизации и иновации. Въпреки това, този напредък може да породи и етични и социални предизвикателства, като защита на данните и загуба на работни места. Необходима е балансирана стратегия, за да се извлече максимална полза от изкуствения интелект. С развитието на изкуствения интелект, важно е обществото да разгледа етичните аспекти като прозрачност, отговорност и безпристрастност при използването му. Също така, може да се появят нови видове работни места, насочени към разработка, обучение и надзор на AI системи. Непрекъснатото обучение и гъвкавостта на работната сила стават ключови за успешната адаптация към промените в работната среда. Изкуственият интелект може да подобри диагностиката в медицината, оптимизира производствените процеси и дори да подпомогне в решаването на глобални предизвикателства, като изменението на климата. Въпреки това, е важно да се управлява внимателно, за да се предотвратят неравенства и да се гарантира, че технологията служи на обществото.